Ме изненада тежкото положение, в което се намира дивечото стопанство в България, когато аз бих приет в ловно-рибарския съюз и започнах ловуване. Изключително тежко. Ако вземем, например, елените, те бяха около 180, 1800 на брой. На 180, 1800 на брой. Или муфлони почти нямаше в България. Мечките ги даваха по някаква статистика, че са около 800 души парчета мечки. 800. Глухарите беха на изчезването, дивите кози беха на изчезване и така нататък. Ясно е, че дивечото стопанство беше в пълен разплох. По едно време беше решено, и това беше с мое съгласие, да се унищожават вълците. Но се оказа, че ние сме се увлекли. Разрешиме отново да се контролира прираста на вълците. Но без вълци не може. Не трябва да има вълци. Не е случайно. Ние по трофеи беме на едно от първите места в Европа. Така се случи, че аз съм най-много трофеи убил, но това е обяснимо. Така че заслужава си специална книга да се напише за развитието на ловното стопанство през времето на Живков и живковистите.